Време е да сменяме врата. Да, оно и със старата, с всяко селани пък. Тя вече просто по инерция си купуваш шета. Аз, мен проблем е, че аз па не пия вода, докато карам. Карам и... Абе, аз бъде ясно. Много рядко. Вече, що той така е. Интересно, обаче, знаеш какво ми се напиша? Какво? Тая врата не я засича в момента. Как не я засича? А? Е, няма да я засича. Овче, ти изкара кабел. Ама аз съм много... Ти да искаш, няма да я засича. Защото до сега не бях погледнал дали я засича или не. Докато си бере, лоша реклама ще им правиш. Не, защото там снимах само главата. Еее, голяма глава, малко. Чай, тя ето съм връв ръцете. Примери. Сега се вижда нещо. Тъй, ма сега ще ми трябва твоите ръце, тъй че може да оставиш телефона някъде. Ще го направим, бе. Чакай си. Так. Дръжам. Къде гаечния? Пази кракът там, че. Както е под вратата. Да, стоя да си вляза. Ако я оттървах, ще стане много комче. А, добре, че смъкна вижда, но да мога държиш. Да. Той бе стои горе, си ти майним на спанта. Тук. Долу на панта нямаш, аз зато я отвинам директно от вратата. После директно тук. Ето. Дърко. Айде, вече няма врата. Той ще тижи повече от другото. Еми ето леко тяло не, сега ще вари повече, по-малко ще гори. Не бе, ма има етапата врата по някаква причина, не знам. Тижи много повече от мен. Е, кората ти е там. Еба то кората. Някои са тежки. 7 кг и половина ли? Някои са тежки. Е, тук трябва ли... Трябва ли мами да не го набием той нещо наутре? Ето сега как се свалят тези спанти. Бенто модел. Ми ето, сега ще, като се сложи, няма да е увиснала. Няма да има нужда да регулираш. Фаст пауза. Ако някой се търси майстор, ще оставя контакт. Леко, отви бодчето, господине. Чаян, де да дърпаш, де да дърпаш? Свали го както трябва. Има болче, господине. Има болче. Отви болчето. Отви болчето, господине. Болчето е отвито. Но си. Защо не излиза тогава? Помощ трябва ли ти? Айде на бас, че е такъв болче. Петля. Не дай пуска. Пуската. Чай да оти снимам ръцете. Да ме обслужат, че нищо не правя, пък за моята коста просто. Нищо да се учиш, да се учиш, да раучиш. Ще учиш ли, ще бачкаш ли? Мама каза учи. Не, коли ще правя, мати сега. На, прей! Прей! Тото и от как е ванато, брат. То смаса, бе. Ако искаш. Чай да ми изкърчи някой зъб. Няма такава опасност. Винаги има такава опасност. Вак. Тук е нещо. Volkswagen. Das Auto. Тебе с вратата е по-аеродинамичен, няма ли я вари повече? Да, и по-малко ще бъде. И по-малко ще бъде. Я не се занимавай. И ти нямаш лампичка. Това няма кружка ли? То няма нищо вътре. Няма направено за лампичка, имам лампичка. Абе, каква е тази китайската история? Скоро на две части ли ще излезе, бе, майка? На три, брат. От тук ги виждам. Уч! Ало! Господине? Чахнито, ман. Дай аз да си игра. Ето няма друго да се върши. Дай да ги отвия. Чакайте. На фона точния. Размера е важен, така е. Тук пише... Аз съм тя пише. Остави да ме близи. Плювни, бе. И да го плюиш, няма да близи. Тук е мощна.
Е, мисълта ми да настане после като дръпнеш и да не иска да отвори ли дело. Е, мамичката и ще е, ба. Тама да е да нямаш никакъв гост. Аз да ебат твоята мама. Омо! Да. Така е ти? Въобще. Ани ми кажа сега, че има отзвън. Няма. Нагоре. Е, тук му пречи. Мога да правите тук и цяла наука, бе. Не ми трябва да запиши. Ето какво виж, трябва да запиши. Ще записваме. Аз катках нашите приятели едно друго, нещото. Към тебе. Чакай. Абе, те оставаха 76 резерви. Кът кай ще голвам я цялата? Бе, ти искат омърната само. Добре. Въпросът, аз тия работи я сега на ранкам. Зато? То на там учат неща. Това е по-лесно да излизам. Чак такива... Да ни изнагляваме. Сега искам да спомням.
Ти изпълнение, чак лево да ви. И вуала, врата направена. Всичко топ, пляс и даже хваща централното.